Дами и господа, този поздрав е специално направен за Шикюре от село Руен и за прекрасната му жена Анифе. Също така за техните прекрасната дъщеричка. На здраве и за Фатме! Абе, окая гили за най-големия, за Шикюр е патрона. Хайде, брат ми, Шикюр е патрона. Бабардано село Руен, ке фамилия са. Яша фамилия Офанови Руен. О, Шикюр е патрона, силния на село Руен. Всяка майка Шикюре не ражда, той е вълк единак. И си има две фамилии, Капа Барав Тумен. Вали гърми на Шикюре и Анифе, пак им върви, пак им върви. Руен, те са върховете, Канади Кенто срала. Керомяса те шунен душманен Мудареса. О, Шикюр е телефониста, най-големият, онай барон до село Руен. Шикюр е патрона, сам е постигнал всичко. Има жена, къща, палат и най-красивата дъщерия. На здраве, Фатме, кралицата! Вали гърми, Шикюр е патрона, пак му върви. В обектите той е човекът, о, Анифе, те шунен душман. Нашите пера бе навероме, а Шикюр е си мащие. О, ти си легендата на Руен. О, баре домука, кой баре билеско. Е, Шикюр е телефониста от село Руен. Вали гърми, Шикюр антикара, отново му върви в обектите, той е човекът, те шуне на Шикюра.